Нашите гости имат богат медиен опит. Преди две години сами създават своя собствена училищна телевизия Млатеж. Те са продължители на делото на поколенията преди тях в издаването на училищен вестник. Като допълнение към богатата им дейност е работата в училищното радио. Хареса ли ви посещението в Телевизия Запад? Ами да, много ми хареса. Първото, което е, защото научихме доста неща за телевизията и за предаванията, как се излучват и как се монтират. И също доста неща, беше доста забавно. Трудно ли се водят предавания или новини? Да, разбира се. Защото винаги се притесняваш да не сбъркаш или да не се подведеш. Има ли разлика между вашата работа и нашата работа? Как мислите? Разбира се, че има, но не е толкова голямо, защото и ние сами си пишеме текстовете, правиме обработката. Ние сме журналисти като цяло. Защо си се записал в този клуб? Еми, защото все пак това е нещо важно, с което трябва да изградиш своята личност. Трябва да се научиш да говориш, а, да, го, да, говориш, да говориш, грамотно, книжовно, да не използваш диалектни думи, да не ъмкаш. Според тебе, кое е по-лесно да си водиш на радиопредаване или да пишеш статии във вестника? Според мен е по-лесно да пишеш статии във вестника, защото тогава не се притесняваш и не си пред камера и Можеш да пишеш, може да изграждаш мислите си и да я да коригираш текста. Ами да пишеш във вестник всъщност, всъщност е много трудно, защото ми трябва да имаш голямо въображение понякога. А, трябва да търсиш и информация. Ръководител на талантливите младежи от първо основно училище Ангелина Маркова, учител по български язик и литература и дългогодишен журналист. Това са съвремени деца, които искат да бъдат чути, а журналистиката дава възможност да бъдат чути. Те искат да споделят всичко, което мислят за света. И хубавото е, че не се страхуват да го споделят. Защото откровенността, честността, отвореността към хората изграждат добри дела. Това ги събира. Не знам дали някой ще продължи журналистика. Не е задължително. Хубава е професия, но не за всички. Има време, те са в началото, има толкова много интереси, има толкова много неща, които искат да станат, които да сътворят журналистиката им дава тази възможност да пробват, да се изявяват и така да ще намерят пътя към който, по който ще тръгнат, за да открият най-важното за себе си и да дадат на човечеството това, за което са дошли тук. Продължилата повече от два часа емоционална среща протече в дух на професионални разговори с споделяне на интересни истории от работното ежедневие и насекващи въпроси, свързани с работата на журналиста. Екипа ни остана очарован и обнадежден, че има нова бодра смяна, която да ни замести след време.